търса едно обикновено момиче, да, без корекции, без всички тези, които в момента се котират и което... наистина, това може да изглежда смешно отстрани, аз да го кажа. Но това е самата истина. Никога не съм търсил, както се казва, златотърсачките. Ясно! С които съм бил. И по принцип, много малка част от жените са ми такива. Какво търсиш? Търса едно обикновено момиче, да, без корекции, без всички тези, които в момента се котират и което... наистина, това може да изглежда смешно отстрани, аз да го кажа, но това е самата истина. Никога не съм търсил, както се казва, златотърсачките, с които съм бил. И по принцип, много малко част от жените са ми такива. Естествено, че има. И то само за тях се пише, но другите не са били такива, са били обикновено момичета. Без корекции. Значи всички без корекции имат шансове. Няма да те лъжа. Наистина супер много харесва едно момиче. Влюбен съм в нея много. Кажи ми още нещо да е едно момиче. Кажи малко. Добре, ще издам. Това е дъщерята на мой приятел. Ванко едно, Ивана. Ние сме показвали във връзка с кабинета, който на клиника, който направи Ванко. Там се запознахме с клиниката, уникална клиника. Да, момичето е уникално, наистина супер сериозно, отговорно. Търса едно обикновено момиче, да, без корекции, без всички тези, които в момента се котират и което... Two weeks later. Единствена е тя в света, като само дива. Предпочитам естествената красота, така да се изкажа. Това е дъщерята на мой приятел, Ванко едно, Ивана. Момичето е уникално, наистина супер сериозно. Влюбен съм в нея много. Обичам естествената красота. Предпочитам естествената красота, така да се изкажа. Не мога да бежа на мен.